И без чантичка беше. Аре, отивай да си вземеш колелото. Абе, мани не го такой, бе. Ходи си взеш. Аре, взимай го. Сега ще го взема. Това ще ми стара лоша, какво смятате, сега го взема, чакай, ще стана фирма. Аре, ходи си, взимай колелото, бе. Аре, букук. Аре, че себе се приглавя. Седи тук на пръста. Бира, сам е мокър, бе. Не взима я. Ето капачката. Я цера съм мокър, бе. Вземи я, бе. Еми, не мога пръска по мене. Да, пръска по тебе. Де, кой? Това не се нарочно да направи. Аре, взимай колелото. Измий капачката на това. Де, какво полеваш, бе? Букук. Бе, неща съм. Изката ли се? Те ме въмаката. Това е бир вода. Ей, цигари, сега, бе, бай. Бе, букук. Де, скъса ми цигара. Колелото е бир вода и аз съм бир вода. Де. Ей, цигарата си скъса последната. Деба, ма. Бе! Абе, носи. Да, верно, вземи я някакви. Добре. Защото аз не мога. Турбата, дето е. Ето там бир вода. Те го тия праскачки, деба, колелото ми разгеса. Абе, не деш и... Еват после. Кой си не, бе? Ей! Не, бир вода стана. Кой си? Моля, пръска по пеките. Аре, да, че изчезваме ли? Да, нагоре. Сега ще му кам... Там кой ще... Чакай да пава. Сега ще ме... Кой ще към? Чакай, мам. Чакай. Аре! Това вие вода колело, ясно. Еги, май.